Отиваме в Амстердам, където ни чака самата единствена и неповторима шеф Силвена Роу. Шеф Роу, добро утро! Къде те намираме? Добро утро! Намирате ме в Амстердам, намирате ме в една от най-големите биохакинг самите или биохакинг конференции, където попивам всичко най-ново, всичко най-страхотно за подмладяване, за съживяване, за повече енергия, за повече жизненост. Разбрах, че вчера си имал среща с биохакър номер едно в света, най-големия експерт по това подмладяване. Да. Каква беше тази среща? Какво си казахте? Аз съм тук като лектор по кулинарна нутригеномика, а тук има няколко светила, от които аз не съм, естествено, това за мен е номер едно конференция. Тук има един джентълмен, казва се Шон Уелс. Той е един от най-големите учени, биохимик и така нататък, занимава се с cutting edge biohacking. И си говорихме, той ми каза, на колко години се ме пита? И аз казвам си годините, нали? И той ми поглежда и каза, вау, way to biohack, lady, което значи, вау, как се байохакираш, лейди? И за мен това беше супер хайлайт, защото байохакинга е енергия, дух, сила, vitality, виталност и енергия. И този комплимент, идвайки от него, беше за мен наистина вау. Нека да кажем след малко, зрителите ще видят много любопитни кадри от една машина. Каква е тази машина и какво прави тя? Осветява лицето? Да. Да, да, да. И слушаш много интересна музика, която е дизайнирана. Казва се Neurovisor с Z и е специален инструмент, който се поставя. Това е музика за мозъка. Това е успокояване на мозъка, това е терапия на мозъка. И наистина ти се чувстваш много по-креативен след това, даже месец след това, може да се закупи тази машина. В слушалките слушам музика, която е специално създадена от монасите на Тибет, която да върви с тези светлини. А светлините пред очите са като калейдоскоп. Те са невероятни. 11 минути се прави. В началото е малко чаленджинг, малко като предизвикателство, но после се свиква. И аз наистина се почувствах, когато свърши тази сесия, много по-съживена. Просто като че ли беше мозъка ми беше като терапия за мозъка ми, просто едно прочистване, а нашия мозък има нужда от музика, както и ушите ни. И искам да направя едно уточнение, че зрителите виждат празна зала, а ти си поканена като специален гост, лектор, но всичко започва след 10, в момента при вас е малко след 9 местно амстердамско време. Понеже теб те занимават темата за старенето, какво научи в Амстердам, какво ще вземеш за себе си? И може да споделиш нашите зрители. Вижте, нашите зрители, нека да ви кажа сега. Биохакинга, значи, направи си сам биология. Това значи ние да създадем по-добра, по-хубава, по-чиста, по-свежа, по-енергична, по-дълголетна и по-здравословна версия на себе си. Най-важното нещо е храната. И въпреки, че съм тук много се говори за носими технологии, имплантни технологии, за пренасене на гени от едно на друго място. Нали? Това е бъдещето, но това са опасни и много скъпи техники. Ако се замислим, че трябва да се храним с храна, която е информация за нашия мозък, за нашите клетки, вярвайте ми, аз съм толкова доволна, защото аз съм на правата линия, аз съм на правия път, като специалист по кулинарна нутригеномика, което значи свързване на нутриция, на хранене с нашите гени, трябва да ви кажа, че наистина това е лотарията. Това е истината, когато се храним с чиста, здравословна храна. И накрая, в рамките на някакви секунди, моля те, има ли българи около теб и бърз съвет за нашите зрители? Ако искаме да приличаме на шеф Силвена Роу, какво да правим? Ако се пише на мене, спете добре, хранете се добре, мислете позитивно, бъдете благодарни. Тук е пълно с българи, които дойдоха с моя промокод. Много съм доволна. България има настървен апетит за биохакинг. Много благодарим. Изключително полезна информация. Ще чакаме и повече подробности за биохакинга. Следим и твоите социални мрежи и книги. Благодарим Абсолютно. За това включване от Амстердам. И сега прелесна Силвена Роу, както винаги. Благодаря.